Здравейте, приятелчета! Много набързо минавам днеска, защото имам два въпроса, които от известно време ми се въртат и не мога да си отговоря сам на тези въпроси. А гледам, че много хора знаят отговора. Днеска ми е много напрегнат ден, много бизи. Имам сумати бизнес срещи и мисля да направя малко паунди днеска. Набързо минавам да ви кажа. Този, който ми отговори на тези два въпроса, които сега ще ви задам, ще получи респективно 100 евро или 100 лева. Отговорът, който най-много ми харесам. Дали ще дам 100 евро или 100 лева, зависи от хората, кое подкрепят, лева или еврото. Тези подкрепят лева, давам 100 лева. Тези подкрепят еврото, давам 100 евро. Въпросите ми са следници. Върви някаква подписка за референдум. Някакви хора искали били референдум. Да въпитам само, първият ми въпрос е: кога преди 89-та година сте ходили да гласувате на референдум? И другия по-важен въпрос е: понеже смятате, че България не е готова да приеме еврото в момента. Не е готова, бе, не сме готови, бе, не сме готови, бе, хора. Разберете ме, бе. Обаче, България е на 1344 години. След като 1344 години ние не сме готови да сме нормални хора, може ли да ми отговорите кога ще сме готови и как точно ще стане? Значи, за да не сме готови 1344 години, това зависи от политиците. Набухаха в един валутен борд, който не може да бъде вечен, защото толкова се разбират. Дания се била отказала от еврото с референдум. Ама вие знаете ли икономиката на Дания каква е? Питам ви, кога икономиката на България ще бъде като икономиката на Дания, например, for example, кога, след колко години, тъй като 1344 не е, нали? Кога България ще е готова и по какъв начин, как ще стане точно, с кои политици? С българските ли? С кой? С бялата златка от Възраждане? С ония царя там, дето хората вече мрат заради него? Или, не, питам, как точно мисли, кога ще сме готови? Управляваха на 500 години турци, управляваха на после руснаци, от 89-та година насам, но управляват някакви хашлаци, някакъв дроп, не знам. Кой, откъде ще дойде този, дето да направи тъй, че България да стане готова? Откъде бе? Откъде ще дойде този, дето да стане България готова? И кога, след като 1344 години България не е готова да е нормална държава, самостоятелна, кога хаджиба ще стане готова? Айде, аз стоям да правя паундови, защото ние тук в Англия сме на паунди. Паундови сме. Нямаме лев. Даже лев толстой нямаме. Отивам да правя аз паунди сега, а пък вие решете, искате 100 евро да ви дам или 100 лева. Който ми отговори най-смислено на зададените от мене в момента въпроси, получава 100. 100. Ай, чао!